Здравейте! Днеска снимам това видео без да съм го замислила, но цял ден се изблъсквам с едни и същи случаи, едни и същи драми. Да ви кажа право в очите. Ако един мъж ви кара да се чувствате като дете, то този мъж е абсолютно незрял и инфантилен. Ако един мъж не ви кара да се чувствате спокойни, да се чувствате на мястото си в момента, да се чувствате както на вас ви е хубаво, да сте в своята женска енергия. Това означава, че този мъж е пълен идиот. Ако един мъж ви кара да се чувствате и да правите мъжки неща, това означава, че този мъж не е идиот, защото идиот е диагноза в психиатрията. Този мъж много бързо е хубаво да го пуснете да лети там, на където му се лети, в женската, в мъжката енергия, да си намери терапевт, лекар, приятелчета, да си прави каквото си желае. Да, скъпи жени, мислете, бъдете тези, които сте. Ето, казах ви първите знаци, първите червени флагове или там както е модерно да ги наричате. Същото важи и за мъжете. Просто обърнете ролите. Благодаря ви, надявам се да съм ви била полезна днес.